Тази седмица при нас на гости е актьорът Веселин Владов. Здравей! Здравей! Да се представиш, в смисъл, къде си завършил актьорско майсторство? Значи, актьорско майсторство завърших в Монфис след 4 години обучение. Това е една младежка организация за театрално и кино изкуство. И понеже малко късно се сетих да се захвана с актьорско майсторство, въпреки голямото ми желание, попаднах там, като разбрах, че всъщност там може и малко в по-напреднала възраст да го изучава човек това. Другото интересно е, че програмата в Монфис е много доближена до тази на Надфис, като първата година си се изучават само етюди, втората монолози и така се движат нещата. Просто бих казал сериозно обучение. Е, 4 години си абсолютно като Надфис. Да. В смисъл, не знам доколко прилича като обучение, но годините поне прилича. Поне като програма е близко, близко са една до друга програмите. Това при кои преподаватели? Значи там започнах при Мишо Милчев и Роси Гевренова, които ми дадаха една страхотна основа. Първите 2 години бях при тях. И толкова ме промениха и като човек, и като начин на мислене, че сега просто сцената е моята любов, бих казал. Добре, ти каза, малко късно си решил актьорско. Преди това какво си завършил? При това съм завършил финанси. Но това е една леко скучна материя. Колонка с цифри и после отиваш на чувства. Точно. Едното компенсира много добре другото. И затова всъщност е... Т.е. тебе ти трябва и двете, за да оцеляваш. Да, да. За жалост. Иначе много бих искал да оцелявам само с актьорско майсторство, но малко трудно. Как успяваш да съчетаваш двете професии? Ами това е благодарение на собственика на фирмата, в която работя, където работя вече 16 години. Това е един уникален човек, който просто тотално ме разбира. Явно разбира и нуждите ми, и желанията ми да се занимавам с актьорство, което обаче изисква много време, което се отнема от времето, в което човек работи. Направо може си му благодариш лично. Абсолютно, страшно много му благодаря, защото нямам никакви проблеми във връзка с това. Е, това е хубаво някой да може да те разбира, иначе почти няма да може. Иначе да нямаше да бъде възможно, за жалост. Ами добре, каза актьор, някъде снимал ли си игрално? Да, значи снимах се в Скъпи наследници. Там бях един върселянин, Краси Мерака. Мерака. Да. Където основно от първи до 80 епизоди, после последните два, 167 и 8 нещо такова беше. Беше интересна роля. Първата ми в сериал, в който кандидатствах, кастинг имаше, всичко това бяха добре. Това не е малко бе, 80 серии да се появяваш. Не, много добре, добра роля. Хареса ми, защото тя е коренно различна от мен. И ме накара, нали, да излезна извън себе си. И всъщност това ми доставя удоволствие. Не е интересно, иначе човек да играе себе си или нещо такова. Това е скучна работа. Да, ти във филма на Ничев, който сега предстои следващата седмица премиера, ти там играеш, предполагам, различно от тебе. О, там играе една мутра. Но това ще го оставим на зрителите да го видят. Турмозиш един от главните герои. Абсолютно, абсолютно. Кой ти е по-лесен? Селянина дивия или мутрата за правене? Това е интересен въпрос. Честно казано, селянина е по-труден. Мутрата ми е малко по-лесна. Не знам защо. Нямам нищо мутренско и нищо общо с това, но просто ми е по-лесно. Тоест, дивия селянин е по-труден за избиране? Определено е по-труден. Ами, аз трябваше да се държа като точно някакъв хванат от гората, разбираш ли? Той е... Не знам, беше много ужасно, но... Еми за хората, които следят сериала, сигурно знаят за кого. Да, предполагам. Да ни разкажеш малко и за театъра. О, да. Театъра, значи когато завърших след четвъртата година и голям късмет, просто обади ми се Мишо Милчев и ми каза, искаш ли да играеш в една театрална трупа? И аз това само като го чух, ама как да не искам, разбира се, че искам. И... Даде ми един телефон, казва, обади се на това момиче, Мила се казва, те те очакват и ще се разберет. Чухме се, отидох и честно казвам, вече колко? Може би 4 години сме заедно. Трупата от 9 човека. Първоначално режисьор ни беше Емил Емилов. С него направихме една много интересна постановка на Жолт Пош Гай.
Истинското име е Лизелота и сезоните, само че ние променихме Идеалният мъж стана. Това е решение на режисьора. Така, и къде го играете това? Това нещо го играеме в зала Средец или за по-възрастните, бившата Лиляна Димитрова. Там е много голяма залата, много хубава, защото даже миналата година ремонтираха основно, така че направиха една доста приятна театрална зала. Даже има една интересна случка, която имахме в една от постановките. Аз излизам във второ действие. В първо действие един колега, нали, с колежката, и той има една сцена, където един куфър си е приготвил до точно зад кулисите, с едно е входната врата, и в един момент той просто трябва да го внесе, да изненада, че си дошъл при нея с куфъра. Обаче какво става? Той е леко разсеян. Куфъра го забравя в съблекалната. Него му трябва след една минута да го вкара. И започвам да тичам зад завесите, при което си казвам по-добре да чуят тропане, отколкото да се закъснее с издърпването на куфъра. Да. Отивам и понеже, нали, пак ще кажа, леко е разсеян, не бях сигурен дали е напълнил куфъра с каквото е необходимо. Така че като тирах съблекалната, отирах, отворих, погледнах да видя дали всичко е вътре, всичко е вътре, затворих и пак тичайки зад кулисите. В момента, в който пристигнах до къде трябва, и той излезна и просто го грабна. Последните секунди. Да, последните секунди. Единственото бяха тия тропания, които предпочитах да са те, отколкото да се пресяка сцена. Публиката не ви се е смяла. Но е такива, и винаги има интересни неща. Добре, тази трупа само една, тази постановка ли прави? Не, значи с нея в момента режисьор ни е Ачо Балсанаджиев. Като първоначално с него направихме една малка пиеса по Ким Монзо, която също се получи много добре. Нашите репетиции са в културния център на Красно село или в градинката на Хиподрума. След ремонта на културния дом направиха един мини театър с 50 места, но всичко е амфитеатрално, осветление, озвучаване, уникално мини, приятно. Страшно приятно стана, и всъщност там репетирам и там играеме малки постановки, като имаме. Това е една от тях. В същото време с него в момента подготвяме от есента една много добра постановка от Сейд Брук на Уди Алън, която ще бъде готова може би началото на март. Така че това е нещо, което чакаме с нетърпение и го репетираме с голямо удоволствие, защото също е много, много приятна постановка. Така, до 1-2 месеца може да се очаква. Да, абсолютно. Ами хубаво, хората, които се интересуват, къде да ви видят, има ли ви в програмата с тия постановки? По принцип, на дадените зали, където ходим, защото ходим и като гости в различни зали, там ни включват в програмата. Имаме, групата има сайт във Facebook, както и ние пускаме на всички наши приятели, познати, пускаме ивент. Трупата се казва Чайки. Добре. Всички сме така луди по театър и по киното, и затова всичко това го правим с много огромно удоволствие. Еми хубаво е, да. Чайки. Обичате да летите. Определено. Добре, благодаря ти, че дойде да си поговориме. Пожелавам ви успех с премиерата след 2 месеца. О, много благодаря. За мен беше също удоволствие. Къде да съм. Мислиш, че в коя зала мислиш, че ще ви е първото представление? Ами още нямам. Не се знае, да, къде не ще. Не се знае. Като наближи, предполагам, вече ще се изясни. Добре, това. Благодаря ти за разговора. Чао. Чао.